Здравейте хора! Днес правя ново включване с призив към бояджиите. Ето, боядисана страница, може да видите дори без осветление. Моля ви се, колеги бояджии, изкарвайте си шкурките до край. Погледнете за какво иде реч. Боядисан дете. Погледнете. Цялата страница са избили шкурките. Оглеждайте ги добре, колеги, като ги търкате. Погледнете какви дефекти са оставени от бояджията. Поне като дигате цените по 200 евро на детайл, си вършете работата като хората. Гледайте какво става. Шкурки, колкото искаш. Избили. Без коментар. Това е несериозно. Доста често се вижда, но пак казвам, вършете си работа като хората. След като ви се плаща.